Абе, батко, какво пушиш, бе? Спора. Каква е тази спора? Тя 20 метрова. Ти генерал ли стана? Как мислиш? Дай ми пари, че ми трябват. Няма пари. Господин Гъзлен, ма. Сега. Айде, бе. Да. Айде, бе. Ме фърляй ги. Добре, откраднаха ми парите, батко. Дай ми още 500 лева, бе, батко. Да. Дай ми още 1500 лева. Да. Абе, какъв пошедник си ти, бе? Дават на парите на хората даваш, а пак на мен и жената не даваш. Защо така? Нали си уж генерал? Мошенник такъв, дано да умреш за носа с този пръчка. Демон. Помощ! Човека ми удря! Ау! Мошенник! Чакай малко, то скоро. Ще правиш ли?